Стихотворение от Мара Белчева. Записано за LibriVox.org. В душата ми градина. В душата ми градина, речта си посади, и надалеч отмина, речта ти реч роди. Когато се завърна, речта си не позна, когато ме прегърна ти майска светлина, тя пак бе полетяла, пчела от цвят на цвят, и от дъхът ти брала най-дивни аромат. Край на стихотворението. Този запис е обществено достояние.